Господин Борисов, се стари с това, което ви е вашия съсед. А, така не. Така вече ще скарам. Кой има нужда от целият този скандал, от тези есенеса? Няма... Сега вече ми подпали чергата. Стига, на всичко това да ще бъде пример. Казвате... Не, няма да говоря. Да ги освобождаваме вече. Дори за не лек ден сега. Нервите, най-лоши съвети. Най-лоши. В никакъв случай трябва да се подаваш на нервите. Дори за не лек ден сега. Аз ви казвам кое е важно. Работните места и доходите, вие пак ме връщате. Боже мой! Хората, държавата, милицията, всеки ти се меси. Ние показваме, те ме питат по казал некои са. Ако може да скрие и този скандал в зайчарника. Ние показваме, те ме питат по казал некои са. Вземи се в ръце, пази си нервите, млад човек си. Ние хора са виждат. Ето това е, което ние правим. Нов завод. Работят хора. За малко да не ме глобат четвърт заплата. И проставете ме мене. Искам утре да напишат войната, премиер, президент продължава. Аз не вода война. Аз правя заводи. Ти не разбираш, че те ми правят номер. Те ми правят као. Това са мръсници, бе. Аз правя заводи. Правя пътища, правя суперкомпютър. Толкова. Първи завод, втори завод, трети завод. В Севливо по същина. Един завод, втори завод, трети завод, четвърти завод. Габрово. Един, втори, трети, четвърти, пети. Пържели. Един, два, три, четири, пет. Сега във врата шести. Готови сте да отречете всичко, да зачеркнете, да заплюете! И 50 000 деца, които са били в училище, всички са класни. Не е сигурно! Да. Дефицит на радост за населението. Само се усмихвай, сега стига толкова. Усмихвам се. Вземете си мента, глок и валериан. И... Само се усмихвай, сега стига толкова. Усмихвам се. Браво!